5 хора. Сега ви оттъмня, защото аз съм на тъмна, но ще започвам най-скоро видео. Това също ще ми е най-дългото видео. Ако сега някой лайк, това е моето скъпо куче. Ще ми казах, ще ми е ето ме хубаво. Риска. Значи, предпочитка ми е в тази скоро. Но просто утре имам рожден ден. Никога ден. Никога. 6 декември, утре днеска сме 5 декември и точно ще разпакувам колета. Ако сега да сложа камерата, да може да си го разпакувам. Ето тук право на мене. Виждаме ли се? Да, виждаме се, разбира се. Ето взех ножичката съм просто. Така е такова първо. Добре. Не мога да го наглася. Нагласих го. Добре. Бързо изваждаме това. Ужас, хора! Ужас. Не, добре. Добре. Трябва да на ножица. Да, ножица. И спаковаме плати на ложен платеж. Прочете какво пише. Гачи. Хора, изпратено от това. Вчера съм го получила много добро, бе. Пише въобще колко ли аз струва. Не, просто после ще се обърне на пръчетка ми, ако няма да мога да ви го покажа на камера. После. Айде бе, хора! Много се ига много. Ако сега да си дойде, има майчина. Бости ми! Какво е това огромно нещо, бе? Какво е това огромно нещо, да питам? Това е плачна хартия, боже милости ми. Плачна хартия. Много си обичам братовчетка си, това е много добричко. Добре, хора, тук го отлепих. Защо навсякъде има лепенки на О, боже, милости ми. Тук сега представя, че ще имам някакво хубаво пръстенче. Просто шит. Мале, какво огромен. Занчев Максим. Явно това е друго било написано. Хора. 30 лива! Честит рожден ден, Анджи, днес е твоя ден. Спечели си с от Максим. Какво е това чудо? Ужас! Мале, много съм се изложила. Ама, приема мани! Цялото писмо явно това вече.
тента си жива и здрава, все е така усмихната, красива и добра. Анджи за Ники Брауна, Анджи. Тук пари ли са бе? Ами пари тук вече. Добре. От Анджи. Заповядай да се забавляваме заедно на 15 от 12 часа до 3 часа, както моето. В парти център за Ники. Телефон Анджи. Диана. Анджи, Дианко. Мани! Мале, това е уникално, Анджи, много те обичам. Мале, много хубаво подарък, ама защо тук има от за Максим? Добре, нищо не мога да кажа. Честито рожден ден. Честито рожден ден, Анджи. Честито пъти жива и здрава. Пак и нещо ми все пак получих. Мани, wait, Сани. 10 лева, ха-ха. 10 лева. Мали, това са 30. О, боже. Мали, ама хубаво яке, иначе. Виж каква сладка. Много я обичам. Много сладко. Нали, това е сладичко. Благодаря ти, Анджи. Ти си най-добрата. Получи една покана явно, където е имало пари. За Анджи от Максим. Има ли друго нещо да видя? Мога да пропусна това. Няма. Брауна Анджи. Продайте.